тежки нарушения, задължения за 1 милион лева, смяна на ръководството и последвали протести на лекари. Това се случи за броени дни в най-голямата спешна болница у нас, Пирогов. Нека си припомним част от скандала през изминалите дни. Тежка чернодробна декомпенсирана чернодробна цироза. Аз не съм лежал в болницата с чернодробна цироза. Не съм лежал във времето, което е посочено. Имам копия на цялата история на заболяването. На мен не са ми правени тези изследвания, които са описани тук. Диагнозата цироза, откъде идва? Диагнозата цироза идва от лъжа. Аз го показах сутринта. Не може един лекар, един юрист, който се занимава с такива неща, да не прави разлика между заглавие на клинична пътека и диагноза. Лично аз съм му обяснил, че пускам това изе, за да не заплаща изследвания, които са доста скъпи. Не е спал в болницата и това е вече моето внимание, с което аз съм прекалил и съм го пуснал да е приходящ, така казано. От понеделника палатки ще сложим и ще блокираме изцяло. За правилата и изключенията в болниците ще разговаряме с доктор Мария Петрова, адвокат по медицинско право. Здравейте и добро утро. Добро утро. Как така се оказва, че човек, лекуван от чернодробна цироза в болница, всъщност не подозира, че това му се е случило? Когато това е и здравния министър, се оказва, че имаме скандал, имаме проблем. Иначе такива неща са почти ежедневие във всяка една болница, без значение дали е голяма столична или малка провинциална. Почти всяка една болница, която работи с здравната каса, има пропуски в тази посока. Като адвокат, който се занимава с такъв тип дела, смея да кажа, че така нареченото от обществото източване на здравната каса е често срещано, за съжаление, явление. Престъпно е и независимо какви са обстоятелствата, защото аз безкрайно много уважавам отговорната работа на лекарите и, разбира се, съм респектирана и благодарна за това, което те правят, не може нарушаването на закона и погазването на правилата да е предпоставка или оправдание за тяхната работа и обратно. Този спор между здравният министър и Пирогов продължава и днес, включително от тази сутрин получихме информация от Пирогов, че всъщност Стойчо Кацаров е бил на два контролни прегледа в тези спорни дати, в които той твърди, че всъщност въобще не е бил в Пирогов, не е лежал там. Има ли значение дали е бил на контролни прегледи или не? И има ли значение какво пише в епикризата? Друго, за което всъщност вчера съобщиха от Пирогов, лекуващият лекар доктор Атанасов каза, той всъщност не си чете правилно епикризата, защото там пише чернодробна цироза, но това е името на клиничната пътека, а не на неговото заболяване. Нека да поясня нещо. Ще ползвам така фактите от конкретния случай, но ще се опитам да изведа нещо по-общо, за да сме полезни на хората. Лечението в болница се извършва в болница. Няма приходящи пациенти, няма пациенти в отпуск. Затова имаме извънболничната помощ, която е силно неглижирана на последно време. Най-малкото защото финансирането от страна на здравна каса отива предимно в болниците. Не напразно сме и страната с най-висок брой хоспитализации, което пък не се отразява позитивно на здравето на обществото. Епикризите са документи, които се оформят. За съжаление, в България ние нямаме стандарт, по който това да се прави. Кой е прочел правилно или не е така субективен и спорен въпрос. Това обаче, което здравната каса изисква, е тази медицинска документация да е попълнена и в нея не фигурира работна диагноза. Изискването е да има поставена диагноза. Факт е, че между наименуванието на клиничната пътека и диагнозата има разминавания, най-малкото защото няма как всички диагнози да бъдат обхванати в имена на клинични пътеки, така да го обясня. По отношение на контролните прегледи, аз съветвам тези, които дават тази информация, юридически да се подготвят по-добре. Защото контролните прегледи са право на пациента. Но когато отидем на контролен преглед, ние не се хоспитализираме отново. Не ни се създава нова история на заболяването. И всички тези опити и спекулации, без да искам да звуча като защитник или адвокат на доктор Кацаров, са меко казано абсурдни от юридическа гледна точка. Трябва много внимателно да се подходи към този казус и към всички останали. Защото тук имаме пострадали три страни.
От една страна страдат българските лекари, чийто труд е безкрайно неоценен, неправилно оценен и които работят в абсурдни условия. От друга страна имаме пострадали българските пациенти, които, ако щете, дали ще са фиктивно хоспитализирани, дали няма да достигат пари от касата за лекарства, страдат поради източването на този ресурс. И имаме пострадало цялото общество поради занижения контрол и невъзможността на касата да контролира този публичен ресурс, защото вие знаете дали ще е после телкови решения, дали ще са скъпоструващи лекарства, дали ще е лечение в чужбина, без значение. Но ако няма контрол, всички ще страдат. Нека да обобщим. Направил ли е Пирогов сериозни нарушения? Къде всъщност ги е направил? Има ли основания като резултат от тези нарушения да бъде освободен директора на болницата? Ако вярваме на така медийно представената информация, са констатирани над 400, каза министър Кацаров, нарушения. Факт е, че по закона за публичните предприятия министър Кацаров в качеството и по търговския закон, разбира се, министър Кацаров в качеството му на принципал или собственик на капитала на това дружество, защото болницата е търговско дружество, може да освободи нейния управител, ако той не се справя с работата си, ако не изпълнява плана и да го наречем образно казано бизнес плана, който е представил на конкурса, когато е бил избиран за директор. Така че негово право е да го освободи. За да, но няма ли да има той възможност да докаже невинността си, ако е невинен, или да се изчака проверката на прокуратурата? Ама никой не е казал, че професор Балтов е виновен в нещо. Нали, ние имаме в наказателното право презумпция за невиновност. Така че докато някой не е осъден с влязла в сила осъдителна присъда, абсурдно би било да го обвиняваме в каквото и да е. Но нека да правим разграничения между това да е виновен по смисъла на наказателното право и това да не се е справил с конкретна работа. Нека да направим и ясното разграничение, че това, че директорът е освободен, не означава, че се хвърля леке петно или се, как да кажа така, по някакъв начин набедяват в некомпетентност, некадърност, несправене всички лекари в Пирогов, защото там работят блестящи специалисти. А трябваше ли целият този спор да се случи през медиите и по този начин? Трябваше ли да тези нападки, тези обвинения да се случват именно през нас? И ето сега всъщност става ясно, че отново в последните минути, че Стойчо Кацаров не е бил на контролни прегледи. Тоест, това твърди е Пирогов, разбира се. Непрекъснато се нападат един друг по различен начин, така да го кажем, образно казано нападат, разбира се. Нека само да ви припомня, че болница Пирогов е една от болниците, пред които най-често виждаме протести, което пък е демонстрация, че работещите там имат своето мнение, те имат и право да го изразят. Дали трябва това да се случва в медиите, този въпрос не е към мен, аз съм експерт по медицинско право, нямам претенции да разбирам от комуникации и медии. Факт е обаче, че това допълнително разрушава и вече разрушеното доверие между лекарите и пациентите. От друга страна е факт, че няма как да се излиза само с положителна информация, ако зад тази така добре прикрита медийна фасада и този хубав маркетинг съществуват други факти. Обществото има право на информация. Ако направим една препратка към скандала, който беше преди месец и нещо с трансплантациите, там имаше същата дилема. Но няма как някой да извършва нарушения, да потъпква закона и ние всички да мълчим, просто защото решението на проблема е системата да функционира, да бъде съградена наново. Тези порочни практики да бъдат изкоренени, защото голяма част от лекарите, които протестират, всъщност те получават средства по тези клинични пътеки. Един от основните проблеми и механизми за репресия, ако мога така да се изразя, в здравеопазването, е именно чрез средствата за клинични пътеки. Много млади лекари, колеги работят буквално за много ниски заплати и оправданието е, че трябва по някакъв начин да се източи здравната каса, тъй като, видите ли, не е добре остойностен. Много сложен е казуса. Наистина предстои да видим какво ще се случи от тук нататък. Благодаря ви много за това гостуване тази сутрин.